Поста хора, аз съм Ради БГ и днеска играме Майнкрафт оцеляване епизод 3. Както се спомняте, в миналия епизод бях останал в тази мина. Сега ще продължим да я правим, но по-късно. Мисля сега да събера дърво и малко да си оформя къщата. В смисъл да я сложа покрив, де. Като аз така, като се направя къща и такива работа и почва да ми доскочава и изтривам мапа. Заради това днеска мисля да си оформям къщата. Сега паднах. Колко? 12. Добре. О, да, и това мислех да направя. Мъничка изненада. Ще се върна, когато я направя, защото нали е изненада. И така, хора, върнахме се. Ето моята изненада, която мислех да направя и я осъществих. Сега да си върна леглото. Да прибера тия работи. Да, това е дърво. Така, прибирам чара кола. Тя торчове ще ми трябва 2 минута. И ако питате, ако тия, които се бях натровил с, не знам, пойде не беше какво беше, да ми вземе такова бутчета, защото изядох едно сурово пиле. Изяждаме това. Слагаме това. Тук. 32 стъпала. Уф, този тур трябваше да го махна тук. Така. Имам чувство, че ще падна. Така. О, ще се стъмнява. Така. О, добре. Направих това. Четири. Така ли трябва или така не? Това не трябва да е така. Бум. Ама шупа с кирка. Лягаме лути в устата. Шибано зомби! Уф, деца не знае. Зомби вилиджер. Ах ти. Ръсна вилиджер. Yes. Би трябвало вътре да имам дърво. Чакай.
16. Още 2. Трябва да се нацепа дърво. Аре бе. Добре бе. Ма, наистина това много ме дразни. Е така да падне. Прави ли се бе? Прави ли се? Аре стига бе. Да видите колко съм зле в паркур. Що го сложи? Що го сложи? Аре стига. Не. Папа си знае твоите работи. 2. Вау. Правиш покрива на къща е много сложно. Yes, оправи се най-накрая. Купим още дърво. Нема пилен. Нема пилен. Така. Така. Добре. И пак прибирам сега с едно. Вече такива не ми трябват. Така. Слагаме и е готово. Хоп. Влиза вътре. Трябва да копаме дърво. Ау! Мини зомби на кокошка! What the fuck? What the fuck is that? What the fuck? What for? Fuck you. Fuck! Аре, стига бе! Това го мразя. Holy shit. Holy shit. Шибано зомби. Шибано зомби. Зомбито да мре, бе. Зомбито да мре. Зомбито. Уф, мале.
Мале. Yes, трети лев. Избирам суровите храни и трябва да се подреждам. Така. Добре. Първо лопатата. Сега това. Това. И той. Оп. И на това. Сега да отида на спокойствие да си насека дървото. Епи експи. Ма това зомби... Не, аз убивах животните, не зомбито. Викам, че са няколко зомбита, по това едно път се качвам на животни. Мале. Копаме. Така. Хора, това мисля да бъде епизода. Да се абонирате канала ми. За канала ми. Да може да не играя сам самичък. И с някой от вас. И така. Това беше от мен.